Двамата българи са разработвали технологията в продължение на 3 години. Генератора им използва 500 вата електричество и може да произведе енергия, достатъчна да затопли 5 радиатора до 50 градуса. При нас се получава един пламък, който е много сходен с брауновия газ, но начина на получаването му е много различен. Една сложна компилация между браун газ, плазма, свободни иони. Казахте свободни иони, а те откъде идват? От водния разтвор. При самото включване се възпламенява и водата. Как точно се случва? Защото се затваря веригата долу между двете струи и просто тръгва пламъка. Няма никаква тайна тук. Технологията може да намери практическо приложение във всички сфери на бита и индустрията. Разбира се, щом има много голяма температура, това може да изгори всякаква материя и това с особена сила се отнася за отпадъците. Считаме, че може да се ползва и за унищожаване или поне изключително редуциране по обем в хиляди пъти на ядрени отпадъци. До тук всички свойства напомнят за тези на брауновия газ в състояние на горене. Изобретателите са подали документи за патент в Женева. Това е и причината да не желаят да споделят подробности около технологията. Свежда се до натискане и пускане на едно копче, нищо повече. Предполагам, че използвате и някакъв електролит вътре, за да може да се получи това. Това е част от малките тайни. Според доктор Тренчев, интересът към технологията е огромен. Министър Добрев го поканих да го види в домашна установка, дойде, беше приятно впечатлен. Изобретателите са скептични, че генератора им може да започне да се произвежда у нас. Те са решили да предложат изобретението си за реализация в чужбина.